лудата млада, кога се момена ходи по бащини равни дворове, кога се момена носи на майчино бяло було. Ела се вие превива, мома се с баща и майка прощава. Прощавай, тате, прощавай. Хвала ти, дето мене си гледал, тате, отгледал и добре задумил. Много съм ти, тате, радости и ядове създавала, а ти добро ме даде да раваш. Сполай ти и прощавай. Прощавай и ти, мале. Хвала ти, дето мене си носила. Хвала ти, дето мене си носила 9 месеца до сърце и 3 години на ръце. До днеска, мале, бяхме наедно. От днеска, мале, жива раздяла. Обеда ще си обядвам със свекър и със свекърва. А ти, мале, прощавай. Прощавай, мале, и не забравяй цветето да ми поливаш. Сутрин рано с росица, вечер, мале, всяка вечер със сълзи. Прощавай. Ала както се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Напред пристъпвай, млада невясто, напред пристъпвай, назад не поглеждай, да не разплакваш майка и татко, да не натъжиш баба и дядо. Над момини двори 300 мъгли вият, едната се вдигне, другата падне, третата се на змийско око завие. А над момкови двори 2 слънца греят, едното залязва, другото изгрява. Я излезте, момкови майко и татко, излезте и вижте какво добро иде, какво добро иде, дваш по-добро води. Син иде, мале, снаха ви довежда, за него булка за смяна, а за вас първа отмяна. Служи, мале, ръка на сърце и кажи, не ти ли се струва, че много бързо порасна Захари? Не ти ли се струва, че до вчера на ръце си го държеше и ожулени му колене целуваше и ликуваше, а сега мъж е станал. От тебе се отделя, свой дом иска да създаде, свое огнище иска да запали. Огънят на семейството, основа за любов голяма, и огънят да топли домът и живота съвместен, за да бъде домът винаги светъл, а животът щастлив и интересен. Скъпи младоженци, нека запалим семейният огън. Нека пламне живителен огън за щастие и любов на двама ви, и нека този огън гори вечно. За да бъде сключен вашия брак, е необходимо да знаете, че съгласно изискванията на Семейния кодекс на Република България, съпрузите имат равни права и задължения в брака. Отношенията между съпрузите се изграждат на основата на взаимно уважение,
общи грижи за семейството, разбирателство и вярност. Всяко ново семейство означава още едно гнездо на другарство и единение, още една надежда, още една животворна клетка на нашето общество. В този тържествен момент вие, госпожице Шефие Изетова Юмерова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Захари Шибилов Атанасов? Избирате ли него за свой спътник в живота и обещавате ли му вярност и подкрепа през целия ви живот? Да. Вие, господин Захари Шибилов Атанасов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Шефия Изетова Юметова? Избирате ли нея за своя спътница в живота и обещавате ли вярност и преданост през целия ви живот? Да. Кумовете, убедени ли сте, че младите се познават достатъчно добре и по своя воля пристъпват прага на семейния живот? Да. Благодаря. Казах да, защото те обичам. Казах да, защото искам твоето дете да залюлея. Казах да, защото хубавите дни с тебе искам да посрещна. Лошите с теб да надделея. Казах да, защото искам с теб да остарея. Пръстенът е знак на съюза, в който се свързвате. Отпечатък на честност, вярност и преданност. На мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Моля, разменете вашите колки. Венчайте се, да създадете здраво и хубаво семейство, да зачевате с любов децата си, с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се, да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Венчайте се, за да продължите заедно достойно своя съвместен път. А сега моля младоженците и техните кумове да положат подписите си и така да потвърдят своето желание писмено. Заповядайте, първо Захари и Шефие. Сега кумовете, заповядайте. Обявявам гражданския брак между Шефие Изетова Юметова
и Захари Шибилов Атанасов за сключен. Обявявам също така, че след брака съпругата Шефие приема фамилното име на своя съпруг Захари, т.е. именува се Шефие Изетова Атанасова. Предадохме удостоверението на госпожа Атанасова, тъй като по стара българска традиция знаем, че жената командва в семейството, така че в нейните ръце е по-сигурно. А това? Дълъг и стръмен е пътя, който ви предстои. Той ще ви носи не само сладости, но и горчилка, не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте своите грижи, страхове и тревоги и винаги бъдете щастливи. За мигът, тъй дълго чакан и желан, на здраве! Който първи виното изпие, неговата дума вкъщи ще се слуша. Захари, това е. Нека никога не остарявате един за друг и нека първата брачна целувка стане тук, горчиво! Горчиво за кумовете! Да видим, могат ли да си припомнят първата брачна целувка родителите на булката. Горчиво за тях! Свекъра избяга, но ще го изчакаме. А сега да видим първата брачна целувка на свекъра и свекървата как е изглежда. Скъпи младоженци, приготвили сме ви 3 бутилки. Тази бутилка, първата, е за първата ви брачна нощ. Днес е празникът на вашата младост и на вашата любов. Изпийте го до вечера, като се приберете в стаята си. Сребърната бутилка е за вашата сребърна сватба след 25 години. Тогава я отворете. И тази златна бутилка е за вашата златна сватба. Тогава вие ще празнувате 50 години от този ден. А сега, мале, преди да вземеш под залък от питата и да захраниш своята снаха и своя син, ги закичи със здравец. Пожелай им да са здрави и здраво да се държат един за друг.
А сега ще те помоля да очупиш от питката, да потопиш в меда и да пожелаеш, както ние не можем без хляб на нашата трапеза, така и двамата младоженци да не могат от сега нататък един без друг. Както сръчни са ръцете направили тази пита и работливи са пчелите събрали този мед, така сръчни и работни да бъдат и те през целия им живот от този ден нататък. И както сладък е медът, така